Май 2019 година. Един от най-известните готвачи на планетата стои пред руините на своята империя. 22 ресторанта затварят врати от днес за утре и 1000 служители губят работата си в един момент. Дълговете достигат зашеметяващата сума от 83 милиона лири. Мъжът, който искаше да научи целия свят да яде по-здравословно, изведнъж се оказва под обстрел на критики не само от банките, но и от хората, на които искаше да помогне. Парадоксът е, че същият този човек, който забрани на британските ученици нездравословната храна, в крайна сметка не успя да поддържа жив собствения си бизнес. Историята на Джейми Оливър не е само за готвене. Това е урок за това какво се случва, когато добрите намерения се сблъскат с суровата реалност. Джейми израсна в заведението на родителите си, The Cricketers в Есекс, където още като 8 годишен белеше картофи и се учеше на тежка работа. Училището обаче беше кошмар за него. Страдаше от тежка дислексия и беше записан в клас за деца с специални потребности. Почти невероятно е, че човекът, който по-късно продаде милиони книги, прочете първия си роман От корица до корица едва на 38 години. Докато в академичния свят търпеше неуспех, в кухнята намери език, който разбираше перфектно. Именно този недъг парадоксално го оформи. Вместо сложни френски наръчници, се научи да готви със сърце и интуиция, което по-късно се превърна в най-голямото му оръжие. Всичко започна през 1997 година, когато работеше като млад сушеф в престижния лондонски ресторант Ривър Кафе. В онзи ден там екипът на BBC снимаше коледен документален филм и Джейми въобще не трябваше да играе главна роля. Просто трябваше да се мярна на заден план и да подготвя продуктите. Неудържимата му енергия и естествената му смелост пред камерата обаче впечатлиха продуцентите повече от самата храна. Още на сутринта след излъчването на документалния филм, телефонът му звънеше от 5 различни продуцентски компании, които се надпреварваха с предложения за собствено предаване. Без този случайен момент, светът вероятно никога нямаше да чуе за Джейми Оливър. Славата му се роди през 1999 година, когато на екраните на BBC Two нахлу феноменът The Naked Chef. Заглавието на предаването беше гениален маркетингов ход, който нямаше нищо общо с голота. Ставаше дума за метафора за съблечена до гола храна, премахване на ненужната сложност и кулинарния снобизъм. Джейми Оливър се появи без бяла готвачка престилка, в обикновена риза, плъзгаше се по парапета в малкия си лондонски апартамент и използваше сленг, разбираем за всеки. Камерата се тресеше, монтажът беше динамичен и готвенето изведнъж изглеждаше като забавление за компания приятели, а не като стресиращ изпит по химия. Този подход беше революционен. Докато други шеф-готвачи в телевизията действаха авторитарно, Джейми хвърляше билки в тигана с думите «Биш баш бош» и караше скутер из Лондон. Ефектът беше мигновен. Книгата към сериала стана бестселър по-бързо от всяка друга готварска книга в британската история и младият момък от Есекс се озова в позиция, в която готвеше обеди за британския премиер Тони Блеер на Даунинг Стрит номер 10. The Naked Chef не беше просто предаване за готвене. Това беше културен феномен, който показа, че готвенето е и за мъжете. До този момент домашното готвене се възприемаше предимно като женска област. Джейми разби този стереотип. Показа, че да приготвиш храна за приятели или партньорка е израз на модерен начин на живот, а не скучна домакинска работа. Джейми осъзна, че има огромно влияние и затова реши да го използва. Вече не искаше да бъде просто телевизионна звезда. Превърна се в обществен активист. През 2002 година Джейми направи нещо до този момент нечувано с проекта 15. Взе 15 млади хора от ръба на обществото, често с криминално минало или проблеми с наркотици, и реши да ги обучи като върхови готвачи. Това не беше просто реалити предаване. Беше истинска благотворителност, която му донесе уважение дори от най-големите циници. 15 се превърна в символ на втория шанс и показа, че Джейми има сърце на правилното място. Вторият решаващ обрат настъпи през 2005 година, когато реши да използва влиянието си за политическа промяна с кампанията Feed Me Better. Целта му беше да премахне от училищните столове високо преработените храни, особено скандално известните Turkey Twizzlers, които бяха спирали от пуешко месо, пълни с мазнини и добавки.
Успя да убеди британското правителство да инвестира 280 милиона лири в подобряване на училищното хранене. Този момент го катапултира окончателно в ролята на национален герой. Третият момент обаче сигнализира началото на края. През 2008 година отвори първия ресторант Jamie's Italian в Оксфорд. Концепцията беше гениална за времето си. Достъпна на цени, но качествена италианска кухня. Марката се разрасна с агресивно темпо и по времето на най-голямата си слава управляваше повече от 40 обекта. През 2017 година обаче веригата започна да отчита загуба от почти 10 милиона лири. Решението да се разширява твърде бързо и да се игнорират променящите се тенденции на пазара се оказа фатално. Най-тъмната глава в кариерата му е свързана с фалита на веригата Jamie's Italian през май 2019 година. Официалното обявяване на неплатежоспособност разкри дълг в размер на 83 милиона лири. Това, което обаче възмути обществеността най-много, не бяха загубите на банките, а въздействието върху малките доставчици. Докато обезпеченият кредитор, банката HSBC, получи парите си предимно, малките хлебари, месари и доставчици на зеленчуци останаха с неплатени фактури на обща стойност 17,5 милиона лири. Мнозина от тях се изправиха пред екзистенциални проблеми точно заради марка, която навън се представяше като етична. Още по-голяма вълна от гняв обаче предизвика фактът, че заедно с комерческата империя падна и нестопанският ресторант 15. Хората се питаха защо мултимилионерът не посегна към собствения си джоб, за да спаси поне този символ на надеждата и благотворителното си наследство, вместо да го остави да падне заедно с бизнеса. Критиците посочват и една биена очи пукнатина в моралната му броня, която беше сътрудничеството с веригата Сейнсбурис. Цели 11 години, от 2000 до 2011 година, Джейми беше лицето на този супермаркет, за което инкасира приблизително 10 милиона лири. Докато в едно предаване крещеше на майките, че хранят децата си с преработени отпадъци, в рекламните блокове примамваше хората в магазин, който продаваше масово точно тези продукти. Цената на активизма на Джейми имаше и скрит социален ефект. Борбата му за по-здравословни училищни обеди предизвика неочаквана реакция, която британските медии нарекоха бунт на майките. В град Ротърдам камерите заснеха майки как подават на децата си през оградата на училището хамбургери и пържени картофи, само да избегнат здравословните алтернативи на Джейми. Този образ се превърна в символ на по-дълбок проблем. Усилията на Джейми се възприемаха като диктат на богатата елита, която получава работническата класа. Това откъсване от реалността се прояви отново изцяло през годините от 2022 до 2024. Джейми стана лице на кампания за правителствена забрана на промоции тип 2 на цената на едно за нездравословни храни. По време, когато британските домакинства броеха всяка лира и инфлацията чупеше рекорди, усилието му да забрани на хората да купуват по-евтина пица или полуфабрикати на промоция изглеждаше като шамар на бедността. Хората започнаха да го възприемат не като защитник на здравето, а като елитарист, който иска да отнеме от работническата класа последната радост, която могат да си позволят, докато той готви в имение за 6 милиона лири. Малцина знаят, че Джейми Оливър е втория най-продаван британски автор на документална литература в историята, веднага след Джоан Роулинг. Книгите му са донесли повече от 180 милиона лири, сума за която повечето готвачи с мишеленови звезди дори не мечтаят. Интересен факт, който граничи с бизара, е инцидентът с паелята от 2016 година. Джейми публикува в Twitter рецепта за традиционна испанска паеля, в която добави наденица чоризо. Това на пръв поглед невинно кулинарно прегрешение предизвика международен кулинарен скандал в социалните мрежи. Испанците го нарекоха гастрономически тероризъм и някои политици дори публично го призоваха да спре да унищожава националното им наследство. Още по-бизарна е историята от телевизионната му кампания в Съединените щати, където се опита да отврати децата от преработената храна. В една сцена демонстрира производството на пилешки хапки. Пред очите на децата смиля пилешки кожи, мазнини и кости в отблъскваща розова маса. При децата очакваше отвращение. Когато обаче попита кой би го изял, децата въпреки това, което видяха, ентусиазирано вдигнаха ръце.
В дигиталната ера най-големият съперник на Джейми не стана друг шеф-готвач от телевизията, а интернет-комикът Найджел Нг, известен като Чичо Роджер. Вирусното му видео, в което безпощадно критикува приготвянето от Джейми на пържено рис с чили конфитюр и зехтин, достигна десетки милиони гледания. Чичо Роджер стана гласът на новото поколение, което не прощава объркването на азиатската кухня от западни готвачи. Рецептите на Джейми, които някога изглеждаха иновативни, изведнъж изглеждаха в очите на глобалната публика като аматьорски. Въпреки падането, Джейми Оливър е обратно в играта. През ноември 2023 година отвори първия си нов ресторант в Лондон с името Катерин Стрит. Това е връщане към корените му. Заведението предлага класически британски ястия, вдъхновени от кръчмата на родителите му. А финансово? Джейми се изкопа от проблемите възхитително. Окастреното му империя, която днес се основава главно на книги и лицензи, отново е в печалба. Само през 2022 година семейството му получи дивиденти в размер на почти 7 милиона лири. Иронията на съдбата обаче е, че през 2025 година обяви и планирано завръщане на ресторанта Джеймис Италиан на британските улици. Старите дългове така останаха горчив спомен за кредиторите, но самият Джейми се измъкна. Не може да му се отрече и положителното влияние. Обективните данни показват, че натискът му за въвеждане на данък върху захарта в Великобритания доведе до реално намаляване на съдържанието на захар в безалкохолните напитки с десетки процента. Въпреки че ресторантите му се провалиха, фондацията му продължава да обучава хиляди деца. Докато други готвачи просто готвеха, той се опита да промени системата. Дори и да го правеше често неуклюжо и за сметка на собствената си популярност. Историята на Джейми Оливър е огледало на времето. Показва, че добрите намерения не стигат, ако са откъснати от реалността на обикновения човек. Възходът му дефинира ерата на телевизионните знаменитости, докато падането му в ресторантския бизнес и критиката в интернет сигнализират настъпването на ера, в която не се прощава неавтентичността. Какво е вашето мнение за Джейми Оливър? Той непонят герой ли е, който искаше най-доброто за децата? Напишете ни мнението си в коментарите. Ако това видео ви хареса, не забравяйте да ни дадете лайк и да се абонирате. Ще се видим в следващото видео.